продължават частичните ремонти на улици в Шумен, кварталите и селата на общината с остатъка от облигационния заем. Днес кметът Красимир Костов и заместник кмета по строителство Иван Йонков направиха оглед на извършваните дейности от фирмите Пътища АД и Хидрострой АД. Програмата за рехабилитация на шуменските улици е твърде амбициозна. През този месец ще бъдат усвоени още 1 400 000 лева средства от постигнатите икономии от облигационният заем, заяви днес кметът Красимир Костов. Важното е, че програмата върви в добро темпо и ние наблюдаваме и начина, по който се подготвя и след това се преасфалтират кръпките на общината. Радвам се, че така в добро време. Леко забавихме поради неблагоприятните условия през месец април, но сега в месец май ние така основно ще финализираме програмата по преасфалтирането на улиците в Шумен и в селата на Шумен. По програмата рехабилитация на част от уличната мрежа на Шумен, лот 1, Шумен Север, квартал Мътница, квартал Макак, изпълнител е Хидрострой. Стойността на обществената поръчка е 500 000 лева с ДДС, а срокът на изпълнение е 60 календарни дни от подписване на договора и изтича в края на май, съобщи днес Енчо Енчев. Програмата, която изпълняваме, тук е в район Гривица. Около окръжна болница, също долу покрай покрай река Енчева, улиците са Петър Берон, Македония, там сме ги почти завършили. Работим с няколко екипа, два екипа по асфалтополагане, две фрези до три в определени моменти. По обособена позиция Шумен Юг, квартал Дивдядово, Пътища АД стартира строителните работи в края на месец април, съобщи Георги Григоров. Общата стойност на строителните работи е 450 000 лева с ДДС. В Дивдядово всички улици, които са предвидени по програмата за изкърпване, вече са фрезовани и предстои в рамките на няколко дена да бъдат изкърпени. Това са тази Генчо Панайотов, Захари Димов, Вела Благоева и Тодор Петков и Килийно училище. В рамките на няколко дена ще бъдат и изкърпени. По обособена позиция села в община Шумен строителните работи стартираха в края на месец април, като те приключиха в селата Дибич, Салманово, Радко Димитриево, Ивански, Ветрище, Вехтово, Друмево, Кладенец, Костена река и Овчарово. В момента се работи в село Благово, Илия Блъсково и Васил Друмево. Утре стартират ремонтните действия в селата Мадара и Царевброд. По този лот също работи Пътища АД. Общата стойност на строителните работи е 450 000 лева с ДДС. Собствениците в Белодробната болница да заплатят дълговете на лечебното заведение спрямо дяловото си участие. Това да предложи кметът на общината на Здравното министерство, решиха на съвместно заседание общинските съветници от комисиите по здравеопазване и бюджет и финанси. Съветниците се обединиха около решението, след като заместник кметът Седат Кадир обясни, че здравният министър е склонен да се реши казуса с Белодробната болница, като се помогне за покриване на дълговете. По време на заседанието стана ясно, че насрочения за утре търг за разпродажба на апаратурата на Белодробната болница с цел удовлетворяване на задълженията към доставчици се отлага. Това е глътка въздух за решаване на проблема в полза на шуменци, каза председателят на здравната комисия доктор Стоян Тодоров. Решението на комисията е: първа стъпка – да се изплатят съобразно процентите, които притежават акционерите задълженията на Белодробната болница, за да се избегне ликвидацията, и когато това се постигне, да се премине към следващите стъпки, които в крайна сметка да бъдат свикване на едно общо събрание, където да има най-после консенсус и да се реши проблема, базата да остане за шуменци и да бъде използвана за болнична помощ. Днес комисиите упълномощиха представителят на общината в общото събрание на съдружниците в МБАЛ Шумен, доктор Огнян Обретенов, да гласува за по предложението на държавата за увеличаване на капитала на дружеството с 350 000 лева и за промяна в капитала на общината, който ще се увеличи с 100 000 лева. Община Шумен трябва да осигури средствата за закупуване на апаратура до 2 месеца.
Наполовина от 87 на 45 са намалели случаите на остри респираторни заболявания и грип през изминалата седмица. Това сочи справката за епидемичната обстановка от 29 април до 6 май на регионалната здравна инспекция в Шумен. Все още е голям броя на болните от варицела в региона, но в откритите случаи са 31. Най-много са болните в Шумен 16 души, следват тези във Велики Преслав 12. През миналата седмица здравните специалисти са регистрирали и два нови случая на туберкулоза. Пациентите са от Шумен. Други двама болни са били открити в края на април. Трима души са ухапани от куче, а предходната седмица са били два пъти повече. През изминалата седмица са регистрирани общо 103 случая на остри заразни заболявания срещу 158 случая за предходната седмица. В навечерието на 9 май, денят на победата над хитлерофашизма и Ден на Европа, по традиция кметът Красимир Костов даде тържествен обяд на ветераните от войните. Председателят на Съюза на ветераните Иван Бончев поздрави присъстващите с 68-та годишнина от разгрома на хитлеристка Германия. Втората света война е най-жестоката, най-кръвопролитната в историята на човечеството. Победата над хитлерофашизма сложи основите на днешния Ден на Европа. Ние сме горди, българите, че сме дали частица от себе си за това единство и за Ден на Европа. С минута мълчание присъстващите почетоха паметта на загиналите в най-кръвопролитната война. Поздрав към ветераните поднесе и кметът Красимир Костов. 9 май, Деня на победата. И тази победа направи 9 май и Ден на Европа. Защото войната взе много жертви в името на доброто, в името на развитието на човечеството и на Европа в един свят без войни. Продължаваме да променяме града и общината въпреки трудното време, защото това е един поклон към вас за това, че носихте бойната слава на Шуменския гарнизон и отстоявахте идеалите на човечеството, каза още кметът. Хор Планинско ехо откри празничната програма. Шестдесет и осем години от края на Втората световна война и разгрома на фашистка Германия се навършват утре. Най-кръвопролитната война завършва с повече от 60 милиона жертви. На тази дата оръдията на войната замлъкват, за да се възцари мир на стария континент. Спомените на участниците обаче са неизлечими, защото ужасът не се забравя. Най-ярките си спомени от фронта разказа инженер Иван Бонев от 15-та дивизия. Немците имаха и ни оръдия, монтирани на вагони. И като изстреля снаряда, продължава около 15-20 км, той въздуха още един път се възпламенява. И последните часове от войната, доста наши момчета от Шумен загинаха. От такива снаряди? Да, от такива снаряди, от последните дни на войната. Засилва се недоверието в провеждането на честни парламентарни избори на 12 май, след като пет политически партии подписаха споразумение за паралелно преброяване на гласовете от предстоящия вод, много от шуменци също не вярват, че изборите ще протекат без манипулации. Вярвате ли в провеждането на честни парламентарни избори? Всичко това са глупости, защото не може една истина да излезе от някакви си 38 партии и 7 коалиции. Това са глупости. Нека да бъдат 3, 4, 5 партии и хората да се ориентират. Нека от кои години са започнали онова, което обещаят поне да го правят. За съжаление, на фона на случващото се напоследък все повече се съмнявам. Надявам се все пак здравия разум да надделее. Вярвате ли в провеждането на честни парламентарни избори? Не. Защото няма честност в България. Не вярвам защо. Защо? Защо? Те са окепазиха от всякъде. Няма смисъл. Вярвате ли в провеждането на честни парламентарни избори? Ще бъде ли манипул? Да, защо не? Някои си ги измислят, но аз вярвам. Вярвате ли в провеждането на честни парламентарни избори? Не. Защо?
Колко години са налагали и пак ще ви бъдат? Не знам вече в кого да вярвам. България е всичко възможно. Областна администрация Шумен получи бюлетините за предстоящите парламентарни избори на 12 май. За област Шумен те са общо 212 000, за община Шумен техният брой е 103 500. Рано тази сутрин бюлетините за община Шумен бяха предоставени на представителите на общинска администрация. Останалите общини ще получат бюлетините си по график на 10 май. Тогава ще бъдат раздадени и останалите необходими материали, както и избирателните списъци за работа в изборния ден, които се очакват да бъдат получени утре в областна администрация. Общините вече е предоставена необходимата копирна техника, която те от своя страна ще предадат за работа на секционните избирателни комисии. Общият брой на избирателите в област Шумен, които имат право на вод на парламентарните избори, е 192 460 души към 20 март 2013 година. Продажбата на алкохол в магазините, заведенията за обществено хранене и други обществени места на територията на област Шумен ще бъде забранена от 20 часа на 11 май събота до 8 часа на 13 май понеделник. Забраната е разпоредена с заповед на заместник областният управител Ивайло Илиев във връзка с опазването на обществения ред по време на предстоящите на 12 май избори за народни представители. Кметовете на общините да вземат мерки в деня на изборите, да не се провеждат масови прояви на територията на съответната община, с цел недопускане на предпоставки за нарушаване на обществения ред, се казва още в заповедта, която е изпратена до всички кметове в област Шумен. Определен е график за получаване на изборните материали от 126 секционни избирателни комисии, които ще работят на територията на община Шумен. Раздаването на материалите ще стане на 11 май събота в ресторанта на общината при следния график. От 8 часа от 1 до 20 секция включително. От 9 часа от 21 до 41 секция включително. От 10 часа от 84 до 104 секция включително. От 11 часа от 105 до 126 секция. От 12 часа от 42 до 62 секция включително, от 13 часа от 63 до 83 секция включително. За получаване на изборните материали трябва да присъстват от всяка секционна избирателна комисия, председателят, заместник-председателят, секретарят и член на комисията. Всеки един от тях трябва да е предложен от различни партии или коалиции. Получаване на копирната техника ще става в фоайето на източния вход на общината. Техниката ще се дава на председателите на секционните комисии 30 минути по-рано от графика за изборните материали. Във времето 17:17:45 часа утре ще бъдат затворени за движение следните улици в град Шумен. Булевард Славянски в участъка от улица Климент Охридски до площад България. Улица Алеко Константинов в участъка от улица Цар Иван Александър до площад България. Булевард Плиска Северно платно в участъка от улица Хан Аспарух до площад България. За същото време се забранява движението от булевардите Велики Преслав и Мадара към улица Алеко Константинов. Създадена е временна организация на движението. Това се налага във връзка с провеждането на предизборно мероприятие на БСП и честване на 9 май, Ден на Европа и Ден на Победата. 17 свои творби под надслов «Културни дестинации. Изкуството е глобално, а не локално», подреди художникът Диан Димов в арт-пространството на сградата на община Шумен. Изложбата, която представя графични рисунки, акварели и масло, създадени през последните 3 години, беше открита днес. Картините представляват емблематични за града сгради, исторически паметници, както и архитектурни забележителности от Балчик, Несебър и Созопол. Пейзажите, които съм представил, са едни жалони в град Шумен и много е важно, когато хора посещават Шумен, пък и шуменци да знаят какво разполагаме тук. Ние сме родени в този град и трябва да уважаваме тези наши ценности, които са в нашия град. Диан Димов благодари на своите учители, доцент Валентин Кулев и Диан Евтимов, за подкрепата, която му оказват. Диан е запечатал Шумен в своите творби, каза доцент Кулев. Времето минава, обаче Шумен остава. Остават любителите на шуменското изкуство. Ние винаги сме се радвали на чудесна публика. Макар и в ранния час, благодарим за присъствието. Сърдечно честито и до нови изяви.
Изложбата е част от програмата на общината в подкрепа на кандидатурата на Шумен за Европейска столица на културата през 2019 година. Развитието на науката е един от изходите от кризата за България и държавата трябва да инвестира в наука. Това каза водачът на листата на Коалиция за България в Шумен Димитър Дъбов на среща с научни работници от Земеделския институт. Най-големият шамар българската наука получи по време на правителство на ГЕРБ. БАН беше размазан. С Стопанската академия също понесе много тежки удари. Така че ние смятаме, че категорично трябва да се промени отношението към българската наука. Земеделският институт е един от символите на Шумен и трябва да остане такъв, подчерта Димитър Дъбов. Държавното финансиране трябва рязко да се промени. Един от пътищата за излизане на България от кризата, това е развитието на науката. И на селско-стопанската, и на останалата наука. И двете академии трябва да вървят силно напред. Такова е нашето разбиране. Той запозна научните работници с управленската програма на Коалиция за България в областта на земеделието, здравеопазването и икономиката.